пишете: Тошко не търси принцеси, защото вече си има кралица Златка. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен, докато другите търсят внимание. Тошко се прибира при Златка, кралицата. Тошко не е курвар по принцип, защото обича влюбено жена си много. Но ако се наложи, Златка ще му даде разрешение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Той вече си има Златка. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Тошко е играч, това е последното ниво. Златка го държи спокойно, а другите ги държи на сини блок. Душманен ги як ровела. Манаш ти тумен те пераве. Душманен ги як ровела. Златка наш ти тересена. Злобарите си лаят, ама Тошко и Златка не спират. Керванът си върви, а слабите остават да гледат. Тошко не е курвар по принцип, защото обича влюбено жена си много. Но ако се наложи, Златка ще му даде разрешение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.